Аре, какво става сега? Я да разграбяме тук. What the hell are you doing? Well, even with 50% of the power, the core is still fully functional. Аз му намалих това, значи все пак трябва да направим нещо. I actually wasn't planning on using the pulse emitters, but you're leaving no choice. Enjoy! How'd you like that? Hell, even my head hurts a little bit from up here. I'll just let me recharge for a bit and I'll make sure. Остана тук, дори не разбрах. Сега го правим как си му е реда. What the hell are you doing? Well, even with 50% of the power, the core is still fully functional. I didn't need that shield anyway. I have a lot of other surprises. Alright, I actually wasn't planning on using the pulse emitters, but you're leaving me no choice. Enjoy! How'd you like that? Hell, even my head hurts a little bit from up here. Just let me recharge for a bit and I'll make sure you get it. Follow me, brother. I can do this all day. Hey, watch it. Support me for Brad. Още ли трябва да трошим? Добре. Близко сме, добре се справят нещата. Чайте, че останахме на много малко кръв. Ale sa nemám na vreme do mňa. Time to send you somewhere else. In your own head. Bon voyage. Postal tu ga. Mack pidva. Oh. That can't be. Почва се спектакът. Stop it! You can't even imagine what will happen if this whole thing falls. Тук няма ли кръв някъде? Има, има всичко. Има си всичко тук. Yeah, okay, just go ahead and break my shit. If you wonder why you don't have any friends. Would you kindly stop? Няма как да спреме, братле.
Няма как да спреме, защото тук чупиме всичко. Остава тук, бе! Тук филма продължава. И сега тук не мога да мръдне, бе. А, може, бе. Край. Ти от време на време филми не са ми много ясни. Да, сега ако не се появи в дъното. Слендерите ли, бе, манекените? Ето ги манекените. Остава тук, бе. Стана доста крайно вече. Все пак ли ще се стеснява това? Продължаваме! You just don't get it. You think you crashed your car in front of our house by accident and ended up here? It's not a coincidence. She's using you. You're just a pawn in her game. I spirit shoot това ти да приключваме. A team of SWAT and a black hawk. What makes you think you will? Swear to God. Тук с бабичката ще ти прецакаме свръхмодерната система. I want to see if she saves you from this one. Тук сме паднали някъде, не знам какво става вече. Постоянно някакви филми. Къде е полицията? Какво става? А това ли не е какво скоро? Какво продължава? Don't you understand? It was an accident. Well, she can't help you now. You're too close to the core anyway. Just give up. You're not even helping your police. You two must both. Чупиме тук всичко вече. Кофти ли ти, Аваци? Кофти ли ти стана? Свърши водата и предполагам, че играта свърши. Тук сме. Ето го докторчето. Дайте да оттегляме сега крушона.
guess I won. Това му е качеството на Толя. През цялото време. Внимавайте какви жени си избирате, защото гледайте какво става. Какво става, мацка? Ние даже се сприятелихме с не. Добре. Еми, това беше всичко от Nightmare House 2. Надявам се, че сте се забавлявали. Това е нещо, което не бях пробвал до сега, да първо да стримвам игрите си и после да ги запиша в YouTube. Така че тези от вас, които гледат в YouTube, нека да напишат коментарите си дали това им харесва. А пък цяло ще се продължа с хорор игричките, просто тези епизоди ще бъдат качени. Ако все пак това нещо ви хареса като цяло как се провежда и как се случва, дайте позитивните си коментари, за да го направим пак с някоя друга игричка. Надявам се, че сте се забавлявали. Благодаря, че гледахте. Чао от мен. И това е всичко.